изминалата седмица беше белязана от протестите на зърнопроизводителите не само у нас, но и в Европа. Родните фермери се обявиха срещу вноса на зърно от Украина и поискаха ясни и строги регулации. Зърнопроизводители от месеци обвиняват държавата, че не защитава по никакъв начин българската продукция. След масовите протести и шествия от преди дни, сега те готвят блокади по границата. Положението е много сериозно, пазарът е замрял, складовете са пълни с вносен слънчоглед, чийто произход не е ясен. Той влиза в страната без надежден фитосанитарен контрол, каза Костадин Костадинов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. В Добруджа стопаните вдигнаха глас и за още нещо – опазването на земята и почвите от добив на газ. Искам от името на Националната асоциация на зърнопроизводителите, от Съюза на кооперациите в България, да кажа, че днес започва една битка и това е битката за оцеляването на земеделие на Република България и респективно на Европейския съюз. Изключително много сме ядосани, ако трябва може би да употребя израза, за регламентите, които се опитват да разпишат едни хора в костюми, които нямат нищо общо с сектор земеделие, които през живота си не са били на поле и никога не са изпълнявали по някакъв начин критерии. Добруджа има една огромна битка и тя от много години. Това е против добива на шистов газ в България. Респективно в Добруджа. Ние сме твърдо против, винаги сме били и винаги сме го заявявали като асоциация, че не подкрепяме по никакъв начин опитите Добруджа да бъде надупчена и да бъде унищожена с добив на шистов газ. Това, което е изключително важно за нас и политиците да спрат да говорят политически и да говорят глупости, правейки се на експерти от нещо, от което не разбират. Да питат хора, които знаят какво означава шистов газ. Земеделските стопани се обявиха не само против добива на шистов газ, а на всякакъв вид газ от чернозема на Добруджа. Първото, което ще повлияе върху флората и фауната. Второто, което е тия химикали, които ще бъдат използвани за добива на газ, те пряко ще се отразят върху нашето здраве. Било то чрез растенията, било то чрез атмосферата и така нататък. Ние винаги сме готови за протести и винаги ще го направим, защото защитаваме първо хората и второ поминъка, който за нас е най-важен. Въпросът за проучването на добив и газ в Добричка област периодично се изостря. Още преди 5 години най-застрашената община генерал Тошево предизвика референдум, на който 97% от жителите на региона се обявиха против дупченето на сондажи. Въпреки това фирмата инвеститор заведе дело и така преди седмици съдебните магистрати върнаха отрицателната оценка на РИОСВ Варна, с която се отхвърлят инвестиционните намерения. Сега се чака нова оценка на екоинспекцията, от която за виси много. Ние искаме да запазим Добруджа, искаме да запазим земята чиста и при нас да бъдат, да бъде всичко както е редно, да бъде както е било, нали, до сега и да можем наистина да бъдем конкурентно способни на земеделските производители от целия свят и специално в Европейския съюз. Ние не сме конкурентно способни при тези цени. Много са опасенията, че при евентуален добив на газ тук ще се случат, ще възникнат проблеми. Ще се отрови земята, ще се отрови водата и едва ли не Добруджа ще се превърне в пустиня. Доколко са възможни тези страшни картини и как, по какъв начин ще се защити всъщност плодородието, чернозема? Ами, аз искам да ви кажа, че аз съм работил 5 години в геологопроучвателно предприятие Бълчик. Работил съм върху картирането на Добружанско находище. Там са направени някъде над 200 сондажа и в тези сондажи са някъде от 1200 до 1400 метра. Никъде не е показано наличие на газ и нефт. Това, което в момента се говори, нали, за конвенционален газ, се говори за Добруджа, не е вярно, защото има направени сондажи и в Гурко, и в Безворица, и на други места, които са над 3000 метра. Никъде не са показали нито конвенционален газ, нито пък наличието на нефт. Така че това, което се подготвя, не е редно да става тук в Добруджа, защото знаем, че в Валанжа, който е на 800-900 метра води, които са много стари води в Добруджа, могат тези води да бъдат замръсени при не такива сондажи и
е възможно наистина отравянето на тази вода, а тази вода е до Търговище, възможно е да не лишат от нещо, което хората пият, хората, които употребяват, и да стане така, че наистина да стане една голяма катастрофа. Зърнопроизводителите от цялата страна поискаха ясни правила за бизнес и производство на основните полски култури. Добруджанци също изразиха позицията си, като изкараха тежки машини на протестно шествие и заявиха, че са сериозна сила. Това, което искаме ние, е да бъде спрян украинския внос по начина, по който влиза в момента в Европейския съюз. Защото нерегламентиран внос, регламентиран изкуствено в май месец 2022 година, на неконтролирана стока, която се произвежда по начин, който не съответства на европейските регламенти, и с него влизат живи зарази, влизат неприятели, влизат карантинни неприятели в същия случай, на практика води до унищожение на земеделието на Европейския съюз. България няма пазар за стоката, която произвежда. Ние сме износители и произвеждаме 13 милиона тона стока. Добруджа има 3,5 милиона декара обработваема земя. Това са ренти. Това е поминък на хора. Не може по този начин да се развива земеделието в България. Отношение, което ние не приемаме като съюз. И затова го изразяваме заедно с зърнопроизводителите в този протест, който ще мине пред целия град, да ни видят и да чуят. И да видят най-вече политиците, че по този начин земеделието в България не може да се развива. И Европейския съюз. Защото оттам тръгна цялата история с вноса на зърно от Украина, с убиване на цените на стоката, която ние произвеждаме. По този начин ние унищожаваме българското земеделие. Унищожаваме тези хора, които произвеждат, които създават блага. Знаете, че сега в момента рентите специално за Добруджа и в Балтийския район са много високи. И при тия цени ние сме обречени на фалити. Това е едно от нещата, които искаме да кажем и на хората в България, които ни управляват в момента временното правителство, и на онези, които са в Европейския съюз, че с такива цени ние не можем да се справим, не можем да направим ново производство, не можем да си купим торове, не можем да развиваме зърнопроизводство в България. Националният флаг се вееше от почти всяка земеделска машина. Опасенията на фермерите са, че се задават фалити поради високите разходи по производството и ниските цени на продукцията. Ами ще има, разбира се, как няма да има. При тези цени на това, което произвеждаме, и при тези разходи, които се правят, как няма да има фалити? Ще има. За съжаление, до там ще стигнат нещата. Ами то за всички ние се печем на един огън. И зърнопроизводители, и земеделски операции, и малките производители, всички. Всички се печем на един огън, запален не от нас. Ще има фалити, защото много неща се дигнаха. Горивото се дигна, торовите препарати се дигнаха. Има затворени фирми, дето произвеждат тор. За сега слънчогледа е много нисък и за сега не го продаваме. И нямаме достатъчно складове и за царевицата. И не знаем какво ще правим. Как вървиш жътвата на слънчоглед? Еми, около 250, максимално 300 кг на декар. Даже имаме на места с по-малък добив, защото заради пеперудата, пеперудието и такова. И там имаше много големи разходи за пръскане с дронове. И сега и като падна цената, като внасят от други държави, не знаем никога да правим. Гласът на протестиращите беше чут. Страната ни поиска от Европейската комисия извънредни мерки заради смущенията на зърнения пазар. В Прага служебният заместник-министър Георгий Събев изложи проблемите на българското зърнопроизводство на неформалното заседание на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство. Той посочи, че българските земеделски стопани са поставени пред сериозни предизвикателства и невъзможност да реализират продукцията си. Внесените над 650 000 тона маслодаен слънчоглед от Украина се равняват до равнищата на внос за последните две години. Сега родните зърнопроизводители очакват решението на Европа.